Един човек. Абрам. Господи. Една молба. Аз съм всемогъщият Бог. Ходи пред мен и бъди непорочен. Как може Бог да иска такова нещо от човешко същество? Именно от нас, които сме толкова несъвършени. Как е възможно да се изпълни тази Божия молба? Да ходите в Божието присъствие означава да ходите според Божиите мисли. Точно тук е където всичко се случва. Началната точка за човешките действия. Когато мислим, скоро навигира във въображението какво избираме да мислим. Имаме свободата да пътуваме във времето. Мислите са способни да наклонят човека да върши невероятни неща. Както и най-варварските престъпления. Каквото мислиш, такво живееш. Колко са предавали ума си на мисли за смърт, отмъщение, малоценност и живеели точно предавани на това, което поглъбват. Те са роби на чувствата. Те не разумяват. Те просто живеят за това, което чувстват или на това, което престават да чувстват. Светът е в море от емоции и усещания. Богът на този век създаде начин на живот. Така хората да заемат мислите си 24 часа на ден. Точно за да нямат време да мислят. Измамно сърце, което накара човечеството да се чувства вместо да разсъждава. Бог е Слово, е Дух. Той работи не със сърцето, а с разума. Рационалната вяра и чувствата са като водата и маслото. Не се смесват. Това, което Бог поиска от Авраам, е това, което Той иска от всеки от нас. Вярно е, ние сме несъвършенни, но когато Неговите мисли влезат в нас, Неговото съвършенство се инсталира в нашия живот. Перфектно спокойствие. Перфектната радост. Беше толкова славно. Защото се промени тук вътре в мен. Промени начина ми на мислене. Промени начина ми на действие. Който мисли така, както Бог мисли, не се страхува, а гледа напред. Научих се на църквата Универсал да използвам разумна вяра. Вяра, която не е движена от чувството. Вярата, която работи. Ето и мислите на всемогъщия. Карта на неизчислимото богатство. Божието Слово е скрито съкровище. И скрито от света, от невярващите, от гордите. Но е достъпно за простите и смирените. Този, който поглъща богатството на Словото, се управлява от Неговия Дух, Светия Дух. Безползно е да променяте тялото, дрехите, банковата сметка или връзката си, за да намерите щастието, за което сте така мечтали. Това, което първо трябва да се промени, са вашите мисли. Ако се промениш там, променяш всичко. И колко скъпоценни за мене са тези Твои помисли, Боже! Църква Универсал, където ви очаква по-добър живот. Ако това видео ви е помогнало, познавате някой, на когото това съобщение ще помогне, предайте го. И ако все още не сте се абонирали за канала, абонирайте се сега.
и оставете вашето харесване на видеото.